Премиерът Тереза Мей бе принудена да направи драматично отстъпление от решаващото гласуване за Брекзит, което трябваше да се състои във вторник. Мей обяви в британския парламент, че насроченият вод за сделката и Северосъюза за Брекзит се отлага заради спорния защитен механизъм за границата между Република Ирландия и Северна Ирландия. Това съобщи агенция Фокус. Отлагането на смисленото гласуване беше част от обита на правителството да избегне неудобно поражение. Професорът по европейски изследвания Штефан Ауер заяви, че сделката на премиера с Брюксел не отговаря на над 70 милиона британци, гласувани да напуснат Европейският съюз. В интервю за Експрес преди новината, че госпожа Мей е отложила гласуването, професор Ауер заяви целият проблем с Брекзит е, че той не може да задоволи желанията на различните избирателни райони. Може би потвърд Брекзит да е в дългосрочен интерес за Обединеното кралство и дори за Европа. Но независимо кой път ще бъде поет, ще има победители и губещи – на континентална Европа, в Европейския съюз и в Обединеното кралство. Текущата сделка наистина не изглежда да достави това, за което можеше да спори Тереза Мей. Настоящата сделка също така може да разочарова големи части на британския електорат, които ще се почувстват предадени, добави Ауер. Министър-председателят Тереза Мей сега е на път до Европа с цел да търси отстъпки за сделката си за Брекзит, след като отложи гласуването в парламента, в което се очакваше да се стигне до тежко поражение. В изявление до депутатите Тереза Мей заяви, че правителството пристъпва към подготовката за възможен Брекзит без сделка. Решението за отлагане на гласуването бе посрещнато с ярост от депутатите. Водещият превърженик на Брекзит, председател на консервативната европейска изследователска група Джейк Апри и Смок, поиска от Тереза Мей да отстъпи на страна и да направи път за лидер, който може да се възползва от резултата от референдума през 2016 година, ако не е в състояние да го направи сама. Депутатът от консервативната партия също така предупреди, че безпорядъкът, причинен от отстъпването на позиции, ще послужи само за увеличаване на шансовете за придобиване на сила от Джереми Корбин. Тя ще се върне с поразумение и то пак няма да мине през парламента и стъкна Ри и Смог, допълвайки, че шансовете за промяна в споразумението за излизане от Евросъюза са малки. Според Ри Смог, Великобритания не се нуждае от така наречените ползи от Европейският съюз, включително оставянето в единия пазар и в Митническия съюз, тъй като те възпрепятстват Великобритания. Рис Мог призова Мей да подаде оставката и като нейното калпаво споразумение няма да успее да получи одобрението на депутатите. Той назова Борис Джонсън като човек, който трябва да я замести, но отбеляза, че бившите министри за Брекзит Дейвид Дейвис и Домини Краб също биха били добър избор за следващия министр-председател.